Легендата за Вълчановия мост в Странджа планина. Там, където реката Резовска се вие между букови сенки и каменни сипеи, живеел един човек, чиято слава стигала чак до морето, Вълчан войвода. Казват, че бил висок и як като дъб. Очите му остри като на орел, а думата му закон. Хайдутин, закрилник, но и мъж с чест. Той не воювал за себе си, а за народа, за една мечта, за обикновените хора, дето нямали нито земя, нито глас. В онези времена Резовската река била страшилище, бърза, дълбока и непокорна. През лятото разпилявала камъни, а през зимата ледът й поглъщал хора и добитък. Нямало мост. Селата от двата бряга били откъснати едно от друго, като две разделени сърца. Една вечер, край огъня, Вълчан рекъл на дружината си: стига сме рушили, време е да съградим нещо. Да оставим следа, дето да служи на хората, не на войната. И така, решил да вдигне мост. Мост, който да победи реката. Отделил от откраднатото злато, което складирал, за да откупи свободата на България. Извикал най-добрите майстори от Странджа и Родопите. Никой не знаел кой е поръчителят. Уж бил богат търговец, дошъл отдалеч. А всъщност самият Вълчан стоял до тях, преоблечен като обикновен майстор. Денем дялал камъни, а нощем пазел строежа, да не го разруши някой завистлив или турски шпионин. Мълчалив и силен, но очите му горели като жарава. Казват, че когато реката залила строежа една бурна нощ, той застанал насред водата и викнал: няма да ми вземеш делото, Резовице, аз съм Вълчан и моят камък ще стои на тебе, докато има българи. След месеци труд мостът бил завършен. Висок, каменен, с мощни сводове, сякаш самата планина се протягала над реката. Хората го нарекли Вълчановият мост, макар тогава още да не знаели чие дело е това. Когато всичко било готово, войводата събрал майсторите и селяните, стъпил на средата на моста и рекъл: този мост не е мой, той е ваш. Да ви свързва, когато реката дели, да ви пази, когато времето руши. И тогава, както бил застанал на каменния свод, усмихнал се, плюл в ръце и изчезнал в гората. Повече никой не го видял там. Но старците от Странджа още разказват, че в тихи нощи, когато водата шепне под развалините, се чува как звънти чук по камък, все едно самият Вълчан още пази своя мост. И така свършва легендата за Вълчановия мост. Символ на сила, на чест, на човечност, построен не за власт, а за хората. И макар реката да тече все същата, духът на Вълчан още живее там, между камъните и тишината на Странджа.